Само кака ви са благодарности, тя беше кръстена. Вие сами се знаете, но аз ви го казвам не само като свещеник, казвам ви го като тук ние сме от една яка. Тук хора съм от Желево, той е 4 км, значи сме земляци хора. За добро го казвам, не го казвам за лошо. Така си е. Ще се кръсти пък. Ще уточним кога там може да стане това нещо и... Когато пожелаеш и си готова, няма делник, няма празник, решаваш. Аз съм винаги готова, зато и ще говоря с помощници. Аз съм сред кръстници, защото ти може и да се намери. Да. Всеки се търпа, па защо не знам. Кадило Тебе приносим, Христе Боже наш, във воню благоухание духовна го, же прием пренебесни Твой жертвеник, вознеспосли нам благодат през Святаго Твоего Духа. Амин, амин, амин. Сега можете да раздадете свещичките на всеки вече, да се запали по една свещичка. И почваме. Ще отнеме малко време, но хубавите работи стават бавно. Нищо ще се запалиш. Сега, преди да сме почнали, трябва да напишем на едно листче имената на хората, които ще живеят тук. Някакво листченце имате ли под ръка? Ицо, пали, бе. Дай на другите огън да запалят. Така. Ще внимавате с свещичките, ще ги държите по този начин. Виждам, че тук домакина доста добре се е подредил. Ето така, да не капи восъка на земята, защото домакината трудно ще го почисти. Ще държите така свещичката. Ицо, други гости ще чакаш ли? Те по-късно. Да. За сега тук тези деца. Сега я ме дайте имена на хората, които ще живеят тук. Значи почвам. Христо най-напред. Да, Христо. Така. Други... Марийка. Марийка. Да. Това сме дечи видим. Други имена? Това сме. Други някои ваши близки, мога да споменая ваши близки. Да. Георги. Други. Братята ми. Да. Коста. Коста. Владимир. Любчо. Николай. Други? Други няма. Благословен Бог наш, всегда ныне и присно и во веки веков. Амин. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Амин. Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владико, прости беззаконие наше, свети посети. И цели немощи наши мне Твоего ради.
Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Амин. Отче наш, иже си на небесах, да светится име Твое, да приде царствие Твое, да бъде воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущни даш нам днес и остави нам долги наши, яко же и ми оставляем должником нашим, и не веди нас в изкушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство и сила и слава Отцу и Сину и Святому Духу, нине и присно, и во веки веков. Амин. Бог Господь явися нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господь явися нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господь явися нам, благословен гради во имя Господне. Богородице прилежно ни не претецем, грешни и смирени, и преподем покаяне за овощи изглобени. Души владичце, помоли на милосердо ваши, почти се не погибаем от множество прегрешени. Не отврати да вижи тя по едино надеждо имаме. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, нине и присно и во веки веков. Амин. Не омолчнем никогда, Богородице, сили Твоя глаголати, недостойни, аще до Ти не би престояло молящи. То би нас избавило от толиких бед, то же би сохранило до нине свободни. Не отступим, Владичице, от Тебе. Твоя борави спасая си присно от всяких лютих. Със мир не Господу да се помолим. Господи помилуй, за мира свише за спасението на нашите души. Не Господу да се помолим. Господи помилуй, за мира по целия свят, за благостоянието на светите Божии църкви и за съединяването на всички. Не Господу да се помолим. Господи помилуй, за този честен дом и за онези, които влизат в него с вяра, благословен и страх Божий, и които ще живеят в него. На Господу да се помолим. Господи помилуй, за високопреосвещенишият наш митрополит Йоанники, за честното презвитерство, за дяконство в Христа, за целият църковен причи народ. На Господу да се помолим. Господи помилуй, за православният български народ и за христолюбивото наше воинство. На Господу да се помолим. Господи помилуй, за това село, за всеки град, село и страната и онези, които с вяра живеят в тях. На Господу да се помолим. Господи помилуй, за добротворен въздух, за изобилие на земните плодове и за мирни времена. На Господу да се помолим. Господи помилуй, за онези, които плават, пътуват, боледуват, страдат, които са в плен, и за тяхното спасение. На Господу да се помолим. Господи помилуй, за да се освети тази вода, чрез силата, действието и слизането на Святаго Дух. На Господу да се помолим. Господи помилуй, за да слезе върху тази вода очистителното действие на свръхестествената Троица. На Господу да се помолим. Господи помилуй, за да се изпрати благодата на избавлението и благословението Йорданово. На Господу да се помолим.
Господи помилуй. За всички, които търсят от Бога помощ и защита, на Господа да се помолим. Господи помилуй, за да се просветят чрез светлината на разума и единосъщната Троица. На Господа да се помолим. Господи помилуй, за да ни направи Господ Бог синове и наследници на своето царство, чрез пречещаването и поръсването с тази вода. На Господу да се помолим. Господи помилуй, за да се избавим от всяка скръб, гняв, беда и нужда. На Господу да се помолим. Господи помилуй, като се спомним с всички свети през светата, преблагословена славна Владица наша Богородица и присно Дева Мария, нека сами себе си един други го и целият наш живот на Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи, защото на Той подава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Святаго Духа, сега и винаги и во веки веков. Амин. Господу да се помолим. Господи помилуй. Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, Владико, при рабите си, които ти се молят и пред Светия Твой Дух, да освети тази вода и дай на приемащите Твои раби Христо, Марийка, Георги, Коста, Владимир, Любчо, Николай и на всички тяхни близки, сродници и приятели премахване на страданията, прошка на греховете, изцеляване от болки и освобождаване от всяко зло, а така също затвърждаване и освещаване на домът им, очистване от всяка сквернота и прогонване дяволското коварство, защото е благословено и препрославено пречестното и великолепно име Твое на Отца и Сина и Святаго Духа, сега и винаги и во веки веков. Амин. Христос, истинският наш Бог, който се роди в пещера и легна в ясла заради нашето спасение, по молитвите на своята пречиста и препрощна и света майка и на всички свети да ни помилва и спаси, защото е благ и човеколюбец. Амин. Господу, помолим се. Господи, помилуй. Който живее под покрива на Всевишния, той обитава под сянката на Всемогъщия и казва на Господа: Ти си мое прибежище, защита моя Бог мой, комуто се уповавам. Той ще те избави от примката на ловец, от изтребителна пораза, с перата си ще те осени и под крилете му ще бъдеш на безопасно. Щит и ограда е неговата истина. Няма да се оплашиш от ужасите нощем, от стрелата, която лети денем, от ходещата в тамата язва, от заразата, която опустошава попладне. До тебе ще паднат 1000 и 10 000 тебе отясно, но до тебе няма да се приближи. Само ще гледа с очите си и ще виждаш отплатата на нечестивците. Задето ти каза: Господ е мое упование, Всевишният си избрал за твое прибежище. Зло няма да ти се случи и язва няма да ти се приближи до твоето жилище, защото ще заповяда на ангелите си за тебе да не спънеш от камък ногата си. Те ще те понесат на ръце и ще те опазят във всички твои пътища. А спида и весели ще настъпиш, лъв и змей ще потъпчеш. Задето той ме възлюби, ще го избавя, ще го защитя, защото познае името ми. Ще повика към мене и ще го чуе, с него съм в скърби. Ще го избавя и ще го прославя, ще го наситя с дълги дни и ще му явя моето спасение. Слава Отцу и Сину и Светому Духу, и нина и присно, и во веки веков. Амин.
своето влизане в дома на Захея стана спасение на този дом. Така и сега, чрез влизането на свещените Твои служители, а заедно с тях и на Твоите свети ангели, дай Твоят мир на този дом и милостивно го благослови, като спасиш и просветиш всички, които ще живеят в него. Волна мир на всички. Преклонете главите си пред Господа. Ще се чете Светото Евангелие от Луки, нека да внимаваме. В онова време Исус влезе в Ерихон и минуваше през него. И ето някой си на име Захей, който беше началник на митарите и богат човек, искаше да види Исуса, кой е той, ала не можеше от народа, защото беше много малък на ръст. И като се затече напред, покачи се на една смоковница, за да го види, защото щеше да мине оттам. Исус, като дойде на това място, погледна нагоре, видя го и му каза: Захей, слез по-скоро, защото днес трябва да бъда у дома ти. И той бързо слезе и го прие с радост, и всички, които видяха това, зароптаха и казваха: отби се при грешен човек. А Захей застана и рече на Господа: ето половината от имота си, Господи, давам на сиромаси, и ако от някого нещичко съм взел несправедливо, ще отплатя четворно. Тогава рече за него: днес стана спасение на този дом, защото и този е син на Авраама, понеже син човечески дойде да подири и да спасе погиналото. Слава Тебе, Господи! Слава Тебе! Помилуй нас, Боже, по голямата си милост. Молим се, чуй ни и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Още се молим да изпрати Бог своето благословение над този дом и над своите раби Христо, Марийка, Георги, Коста, Владимир, Любчо, Николай и на всички тяхни близки, сродници и приятели, и на онези, които живеят в този дом благочестиво, да им изпроводи своят ангел милостив, предпазваш и запазваш ги от всяко зло и настаняваш ги към проявяване на всяка добродетел и да изпълняват своите Христови заповеди и да се запазят от глад, пагуба, земетръс, потоп, огън, меч и нашествие на другородци и от всяка смъртоносна рана, да им дарува здраве, да ги огради с дългоденствие и във всичко в плодородие. Всички нека да кажем: Господи, чуй ни и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Чуй ни, Боже, Спасителю наш, упование на всички живущи по цялата земя и на онези, които са далече в море, и милостив бъди, Владико, за нашите грехове, и ни помилвай, защото си милостив и човеколюбец Бог, и на Тебе слава въздаем на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Господи Исусе Христе, Боже наш, който си благоволил да влезеш под покрива на Захея и си благословил и си станал спасение за него и за целият му дом, сам Ти сега пази невредими от всяко зло тези, които са пожелали да живеят тук и които чрез нас недостойните Ти принасят молитви и прозби. Благослови тях и това жилище, опазвай винаги животът им от злоумислия и им давай в изобилие чрез Твоето благословение всички Твои добрини за полза, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение
с безначалният Твой Отец и с пресветия благия животворящ Твой Дух сега и винаги и во веки веков.